Дайте там, да обсъдим втората битка. Втората елиминационна да обсъдим, защото там жълти... Цветовете, моята любима битка. Да, жълтите блесват, а пак това е битката, която трябва задължително да бъде обсъдена, докато обсъждаме жълтите. Аз това иска да питам, Жаро. За мен от всички възможни битки, които съществуват, да, това ми е най-тегавата. Това ми е моя специалитет. За това искам да те питам, има ли някаква стратегия? Има. Има. Да, да, и те имаха, даже те имаха много оригинални стратегии, които аз не се бях замислил. Да, но всеки за себе си, разбираш. Ако аз имам една, я кажа на Делчо, но за него може да е много трудна. Всеки трябва да е индивидуално моята да си стратегия. Моята стратегия е тази, която и на Жене. И която и Тоджаров знае, защото те заедно са обсъждали. Кажете, научете ме, защото това ме е най-трудно. Буквите! Това е наистина най-задължително. Само първите букви. Да, обаче червено и черно е. Тях си избираш вече как да ги толерираш. Единият вариант е да са цели думи. Другия вариант, който Тоджаров предлага и аз ще почна да го тренираме, е едно и две. Mm-hmm. Едно ти е черно, две ти е червено и просто го научаваш. Но това на момента, защото може в следващата игра да има друг цвят, който нямаш... Няма на момента. Само черно и червено. Има. Едно и две. А. Ти от сега, ако тренираш черно да е едно, червено да е две, в момента, в който ти дойде играта след една-две години, ти знаеш, че черно е едно, червено е две. И почваш. С, Ж, едно, Ч... не, Ч няма. С, Ж, едно, О, Р. Точка. А, Р. Има ли цвят друг, който да се дублира? Като това ти казвам, черен? Няма. Не, не, смисъл, други имат, за да има други числа, които няма. Синьо и зелено са близки и те може да обърка, защото са З, но иначе няма. Да. И може да използваш, може да използваш числа за черно и червено, може да използваш думи. Няма. Аз миналата всички, година използвах чу и чъра, което беше лошо и затова е изгърнах да, там... Едно и две е най-идеалното. Черното ти е едно, трябва да го запомниш, това е си готов. Но трябва и да го тренираш при това. Защото вижте, сега, те я ползваха тази система, защото те я казах, мисля, че Ралица я каза, имаше други, които си бяха мани, беше измислила много яко. Видя ли какво беше измислила? Беше подредила, те ти седат в една тако. Тя си ги беше подредила по цветове и си ги запаметяваше като на телефон, както ти е това. Да. Схема как се движат. Примерно първо ти е розово, розово е тук, второто оранжево надолу, зелено така и така си ги представя като тако. Да, но след като ги пускаха да падат, не трябва да ги пипат. Не, и те се падат на рандом. Не, те ги пускаш след като свърши таковата. Всеки рунд. После пак си го подрежеш. Е, не, да, не трябва да ги пипаш. Аз това не е наистина интересна концепцията, но за мен е по-слаба от буквите. И за мен има друго обаче, което важи. Всичко да използваш като букви, пак ги подрежеш по същия начин. Шесте цвята. И си помниш, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Запаметяваш ги, ако забрави. Ама не, ти просто винаги ги виждаш. Да. Ти винаги си гледаш, ти не гледаш към Ралица, ти си гледаш в кошницата, как там се казва. И тя като кажеш зелено, зеленото ти е 2, казваш 2, да, казваш синьо, 3. И това е така. И после просто ти държи тази комбинация от числа в главата и не спираш да гледаш. Защото нямаш право да ги местиш долу, докато те казват. Защото ти значи можеш да наредиш. Но те си подредени по купчинки, по цветове. Тоест, може, това наистина има логика. Има, да. Цифри, които директно ги гледаш долу. Да. И не трябва да ги запомняш цифрите, защото ги имаш долу. Това е много интересно. Това също ще свърши. Това някой предупреди го вчера. Някой го каза вчера. Обаче не го приложи. Еми, той може да се опита, обаче не му се получи. Да, защото това наистина е много добра логика. За тази игра не си ли я тренирала, много трудно. О, аз я тренирах, между другото, мога да ви кажа даже как. Аз я тренирах с алфа, бета, гама. С кирилица. По-сложно. С глаголица. С глаголица. И беше кошмар и стигах до 7. Тоест до 7. Те май сега на 7-та ли изгърмяха? До 7 можех да запомням алфа, добро и там те бяха супер трудни такива. Мислете някакви такива думи. Да, всеки си има някаква стратегия. Аз си я тренирах с цветове, работеше си, ние със Соня стигнахме до 10 и то го играхме 2 рунда. Да. Но това, това, което не показват всъщност, мисля, този път го показаха за малко, при нас доста беше излязнам. Има много забавяне, много често, в което Ралица ви тормози. Понякога да, понякога е забавяне, понякога е супер бързо. Почва да ги казва, по едно време почва червено, жълто, розово, розово, червено, черно, синьо. Това е скоростта на казване. Да. Различно е. А понякога, примерно, каже ти 3, спира и абе, Соня, какви са очите на Калян? Да, това беше. Да, аз си го спомням. Някакви такива тук беше Ралица, каква ти е колата, мен ме караше да пее оранжево морето, оранжево небето. Аз нямаше да отговарям, защото знам, че го прави умишлено. Еми да, цялата идея е тук седиш, имаш си фразата от букви в главата и това е. Просто седиш и я повтаряш. Не мислиш за абсолютно нищо друго, в някакъв стейт на медитация си повтаряш едно и също. Тя за това пита точно Ралица, защото тя през цялото време си ги повтаряше и тя искаш да я прекъсне. Да. Ралица постоянно си говориш. Да. Цяла тази година се даваха най-добрите идеи. Защото си спомням, че имаше идеи на Катито май беше да си представяш небе и такива неща. Това е трудно да си представяш някакви неща. Имаше идеи. Всъщност най-простото е да казваш целите думи, обаче това не е добре. Това при 7 е червено, синьо, жълто, зелено, черно, не знам си какво. Много трудно да си го повтаряш постоянно. Защото тя концепцията е ти като знаеш комбинацията да я повтаряш.
Да. Докато ралица ти говори глупости, ти трябва да си я повтаряш постоянно. Повтаряш много стоп фразата. Да, и трябва да махаш най-първата винаги. И така, така е концепцията, за да може да се справиш. Или да имаш фотографска памет. Той с фотографската памет на мен. Аз не вярвам на мозъка си. Аз трябва. Памета ми не е добра. Чакай, това също фотографска памет, какво ще помогне? Ти тук го слушаш, не го виждаш. Не, пак го виждаш, тя ти ги показва. Червено. Да, и сега стигаме до ключовия момент, в който Жени изгърмя 6-7 човека. 5 човека ли бяха? Мани, Фейгин, Фифо, Ралица и Михайла. Ралица и Михайла. Жени изгърмя 5 човека, които даха зелено, и, а тя даде синьо. Аз не вярвах. Това е велико. Там вече не ги помнях. Аз ги помнях, но... Помниш ли? Това... аз си го играя. Като гледам си го играя, все едно аз го играя. Да, и аз го играех. Като гледам... Ясно, аз отпаднах. Това аз го... Това аз го определям като ефекта Мандела в целия му блясък, защото реално се получи това наистина. Обясни на хората първо какъв е ефекта Мандела, защото съм сигурен, че 99% не знаят какво е. Ефекта Мандела е всички хора да вярват в една реалност, която не се е случила, а тя е друга. Тоест всички вярват, петимата вярват, че е паднало зелено, само Жени вярва в нейната реалност, че е синьо, и реалността е, че е в синьо. Той казва се ефекта Мандела, защото всички вярват, че Мандела е умрял в затвора, а той е жив. Всички вярват в това. Всички вярват, че се е случило радиозапис или нещо такова е било, в което е обявен, че е умрял в затвора, а такъв радиозапис никога не се е случил. Другия принцип е, всички вярват, че Дарт Вейдър казва Люк, I'm your father, но той не казва това. Той казва No, I am your father. Няма никога думата Luke, I am your father, в който всички вярваме, че го е имал. И принципа на ефекта Мандела е или огромна конспирация с заменен кадър. Да, преди е било, когато сме били малки, е било Luke, I am your father. А реално, ако се върнеш сега и си го пуснеш, казва No, I am your father. Няма думата Luke, I am your father, в който, която всички помнят. Дай пак на цветовете, си въздар. Сега се връщаме на цветовете. Конспирацията единствената е, че и може да бъде случен, защото никой не вярва на мозъка си. Тоест, всички вярват, че е било зелено. Пада синьото, Ралица казва синьо е, после призаписват Ралица, която отначало вдига, реално вдига зелено, и те всички се бъркат, само Жени слага синьо, и после призаписват един кадър, в който Ралица вдига синьо, и го слагат монтажно. Никой не може да го докаже това, защото в момента, в който Ралица им казва, че е синьо, ето, забележете Фейгин и Мани как са гледаха и не могаха повярват, че е паднало синьо, а не е зелено. Че е било синьо и не е зелено. И мозъка ми почва да се мисля, как беше преди 20 минути, бе, Ралица, какво пусна, бе? Какво пусна Ралица? И не може да бъде доказано. Единствено, ако има такива кадри. И аз вчера писах на Ралица и казах, кажи ми, реално има ли призаписан кадър? И ако ми кажеш, че има призаписан кадър, никога няма да го кажа това нещо. Само между нас тримата ще стане. Не, само между мен и нея ще остане. Нямаше да го кажа никога. Тя каза, няма такова нещо, до ден днешен съм в шок и много се чуда, защо всички тези 5 човека вдигнаха зелено. Имаше и нещо друго показател. Преди това човека, който изгоря на предната почка, беше Левтеров. Той пусна синьо. Тоест той го обърка с една напред. Което възможно, това е най-честият случай, който се обърква. Двете неща, които се. Да, да пропуснеш една почка или да объркаш розово и червено, гледайки в съседчето ти табло. Синьо и зелено. Не, оранжево и червено. Оранжево и червено са много близко. По тяхната боя, като ги гледаш, то ако грейни слънце, може да ги объркаш. Да, и ако гледаш на съседа, може да го. Така е, Алекса Левтеров обърка с синьо. Алекса, гледайки го още, когато той извади синьото, каза, обърка го, това е следващото. Илиан. Илиан също. Може Илиан, да, аз помня Алекса, че го каза. Там е към шичен удар. Да, и това показва, че следващото също са било синьо. Те играчите, които са отпаднали, вече го виждат. Левтеров се е доста, че го объркал. И как по всички сложиха за него, нямам аз никаква идея. Може по и те са преписали. Защото те сините имаха някаква така. Възможно е. На Гого идеята, ако някой я забележи, беше, че помниме, аз и ти сме един до друг, ти помниш първите три, аз помня вторите три, гледам от тебе какво слагаш първо, после ти гледаш. Което е трудно, това е индивидуална игра. Трудно е, то е. Така да се напасне е трудно. Да, само че те са тръгнали да го правят, забранили са им да го правят. Тая игра задължително трябва да е в клетки. 100%. Задължително не трябва да вижда съседа. Паравани трябва да има за тази игра, защото трябва. Тази игра много трудно се контролира, може, да не се вижда. Може, без права. И още нещо, което... Може. Как? Само да ти кажа, нали имаха едно като... Съндъци. Да. Съндъчета. Да. Когато си вкараш ръката, никой не вижда. Да. И просто казват, вземете.
Е, и пак, е пак някой може да изчака малко. Само казват, вземете. Да, задължително да вземете. И сега. Да. Ма то се вижда. Забавиш ли се гориш? Чакай, то се вижда в е това време, когато ти местиш от тук до тук. Да, обаче вече всички са взели. А, отдолу не се вижда, докато бъркаш. Да, това искам да ти кажа. Просто когато си долу, никой не знае какво ще вземеш. Да, има логика. И ако някой се забави, гориш. Това е. Да. Един път се забави. А, ако не си вдигнал точно след вземете, всички трябва да са взели, да. После вдигнете, има да, логика. Това. Така може да бъде. Така и се спестяват паравани. Много по-лесно е с параван. Цък слагаш един параван и вече Ники Мартинов не е съгласен. Аз ти мисля, че той има общо тази игра. Ники Мартинов дизайнва тия трасета, къде ще се занимава той с почки. Аз тук просто го правих много бързо. В смисъл, когато беше там, хващаш там отдолу, казва, пуснете, аз правя така. И го лепвам, защото там горе има едно дърво, където като го лепваш, не виждаш кой сложил. Да. И така, аз да не преписвам, защото аз я видях, че Поли преписва от Соня. Винаги има някакъв. И, да. И добре, че тя го обърка точно това оранжево в червено или някаква така. Добре, да ти жени ли я готвиш за тази седмица за герой? Да те питам аз. Ясно. Да, тя очевидно. Ми заради контузията на аз малко, биха направил герой, върна... ако беше контузия наредява пъзила и бяха ги обърнали, тогава биха направил. Стигнем ми до там. Стигнем до там.